И да, здравейте хора, аз съм Роберт Иванов и днес си продължим оцеляването по Майнкрафт. Продължаваме си оцеляването. Ще влезнем в мината този епизод. Поне така мисля. Заради. Така. Къде съм? Спинкам си да си легам. Така. Светло отвънка. Сега ще видим и отиваме да копаем малко, че нямаме рудя. Рудя, аолеле. Дан. Те както си, що ги сложих тук? Нема ще ги махна. О, фак. Слагам, махам ги. Тук ми се направя малко пясък за прозорци. Още едно ще взема от някъде. А тук ще купим едно. Даже две ще ми там. Даже и тук едно там. Ще направя 5 прозорца. Просто това е. Слагам. Правя го пък какво ставаше? Да, си го направя това първо. 8 ще си изпъга всичките по-скоро. Колко? 8. Нека си гори. Тук нека гори печката малко. Сега се съпи. А това е яко направих и мислих си. Така. Ще да трепа малко животин. Така хора, се върнах след... И така хора, завърнах се. Сега ще отрепа малко вълно. Помните ли втория етаж? Кой бе? Ча! Аз не съм с меч, край! Дам. 5 лева съм. Без да съм умирал, супер ми харесва ми. Супер ми е зомбито, виждам го. Аз ще го спалнах с него. Ки си бе бакук. Оле, то къде си се забил, бе? Бе. Къде те хвана те бил, бе? Да, бакук. Къде е паечето? О, супер. Няма да ме докосне. Готово. Си напраса. Още едно лего може би ще мога да направя. Не се връщам до къща. О, си хапна малко. Ще направя водица. О, това не ме наяде защо. Пиле. Да, не ме наяде пак, ама. Тая. Кокошчица. Милата ми кокошчица. Тя ще бъде убита. Да, готово. Да се нахраня. Там има още. Пак не ме наяде, бе. Къде? Колко вълната, бе? 2 баси. Що толкова малко? Си направя една въичка, бъйфейс. Така малко по-разбърчих. Така, картина, те спрят вълна. Бъдичка, ха. Когато се върнам, не знам кое са пъкът, кое искат. А сега имам 3 вълна, айде пак готово. За още едно легалце горе. Съм се обзаведал къща за няколко години. Наред, докато не сменим сървърът. Докато не забия. What the fucking? Как ме пецака, аз ще убия. Аз брах да покажа с какъв броня съм. Така малко. Няма какво друго.
Бам! То се отивам да видя стъклата. Честно се да го прескоча, че не ми се... Дан! Дан. А каква гирка има, мала да стане? Сега има водица. Ще ходя си полова малко риба. Чутко още не съм ял рибешко. Пинкс. Там е моренце, би трябвало да има нещо. Би трябвало да мога да се хваля. Стига ли го правих бе? Стига бе! Така, извинете хора. Така хора, върнах се. Извинете да ме. Как ме тръсне без цяло ме направо. Влезна. League of Legends. Влезна. League of Legends. What? Go. Отгоре go. Аз чудох откъде да събера дърво. Сега даже и прозорци си направя. League of Legends. Окей. Добре, така е по-яко. Да, както ще влезам в мината. Само да полова малко риба, че само ми мръзна само едно и също. Ще метам да имам дали сквана нещо. Ще кловна ли нещо? Няма нищо. А помня там в язовира. Тук има ли нещо или... Не. Еми си не тая. Махна тук. Сложа на дървеното място. Дървото. Влизам в мината. Тук открих кол, тук много тъмно. What the fuck? Тук пък е тъмно. Значи не е. Ще спрям да пребора пак лавата. Да потърса. Смята, че е дъмно тук. Торца ми се било тук. Тук майче ми беше катеренето, не помня. Не, от тук беше. Ето тук. Не, къде ми беше катеренето, бе? Къде се качвах тук, бе? Качвах се от някъде за лавата. И тук ще я прецакам. Има ли лава? Не мога да видим. Не мога, това да го пипа. What? Съм да работиш таранг. Тук няма лава. Така. Слага с един торч и се копае, се гледа. И са гледа. Значи схванах къде ще пребора тъпата лава. Ето тук. А така. Качвам се. Тъпия торч.
Тук се качва. Ето. Какво е било? What the fuck? Идем да са ми фракнали нещата в лавата. Кирката ми. О, кирка. Да се кача пак. Дано поне айран кирката да ми е останала да не е изгоряла. Дай ми къбълстън. 3. 1, 2, 3. 4, 5, 6. Кие са пръчките, гадове? Няма пръчки. Хора, чакайте. Нямам батерия. Еми тогава не мога. Ще чакаш. Не мога да чакам, защото ще се прибере. Така хора се върнем след малко. Ето, чакай. И така хора върнахме се. Аз ще снимам. 5 лева замина по джаполите. Да, забравя. Мразията мина. Ела! Ела, бе! Хора, не говоря на вас. Хайде, ела, бе! Хайде. Супер, кирката. И торчовете ми. Пак е добре. Пак е нещо. Не знам. Не! Не! Тук баш къде умрях. Значи съм схванал как ще запушвам. Значи оттам тече. Изгори ми нещо. Ще убия лава. Ще убия. Лоша лава. Търъм, напълни всичко до слава. Бе, много искам те претукам. Кой изгоря? Окей, виждам откъде тече. What the fucking... Какво гори през 2 минути? Пак ще му убия. Няма нищо. Трябва да я запуша. Запуших я, супер. Кача. Ще порова малко. По-добре, че торчовете и айран кирката са ми останали. Ето откъде е жвирача. Айсберга. Вот. Схванах го вече. Качвам се тук, запушвам я. Чакай, тук ли съм? Джастин! Аз тук ли съм и два, бе? Чакай, тук ли съм и два? Кога спях? Там мри. Че? Какво ще си до тя лава, бе? Смът ми е живота. Качи се качи, няма да се предам. Къде съм бил? Страх ме. Или пък съм бил. Трябва да посъбера малко камък, че.
Е, се ще намеря в някой епизод и така